Здравейте. Добър ден. С нещо да помогнем? Си стари конзоли. Дали имате PlayStation 2? Да, ето тук има PlayStation 2 на промоционалните ни пакети, О, като имаме сив и черен, с джойстик, разбира се. идеално. А memory карта? Memory картата също е включена към цената, като даже можем да ви подарим една игра по избор от всички тези игри. Те са ни на 5 евро, но ние ще ви подарим. Коя ви харесва? Ей тази. GTA Vice City, окей, добре. И PlayStation 2, Е този черния си избор. черния, с кой контролер? С черния. С А черния имате ли още контролер. един черен? Да, ето ги тук, те са ни на по 5 евро, като са чисто нови контролерите. Така че общо ще ви бъде 35 евро всичко. Добре, значи PlayStation с memory карта и два джойстика. Добре, нека сега го опакуваме. Ето може да поставите картата. Ето го PlayStation-а. Заповядайте. Супер, мерси много, топ сте момчета. Мерси. Чао!